Temeo не е само един колан, Temeo е цялостна система, в която се включват устройство, което е личен телеметричен предавател, в случая колан за предаване на телеметрични данни и дейта център, в който данните се обработват и се съхраняват. Постоянно наблюдение, то се организира от обучени, кадри. When they have the cardio belt, they feel safety and know that doctors observe them all the time. Този апарат на всеки 5 минути записва кардиограма, праща я тук, ние наблюдаваме, ако видим някакви промени по кардиограмите, свързваме се с лекар от кардиологичното отделение. Над 3000 записа имаме в базата на отделни пациенти. От всеки един пациент ние получаваме информация дали е изпитал някакво неудобство, попречало ли му е на нормалния живот, притеснило ли го е дори чисто психологически носенето на подобно устройство. По наше настояване беше създадена и възможността за GPS контрол върху положението на пациента, защото това беше важно за нас, да можем да изпратим екип на спешен център там, където е пациента. Изчисляваме минималната сърдечна частота, максималната сърдечна частота, колко камерни и надкамерни екстра систоли има. Телеметричната система Temeo разполага всички необходими документи и сертификати, изискуеми от законодателството на Европейския съюз и националното законодателство на Република България, така че да може да функционира правилно и пълноценно и да бъде безопасно за потребителите. In the next version, we are intended to have a full integration between belt sensors and smartphone Android, which will improve the performance of belt itself, adding additional DSP processors. Системата в нейните варианти, които работи в момента, няма аналог в световната практика. Тоест, няма друга такава система, която да осигурява такава философия, такова постоянно наблюдение на пациентите, каквито възможности дава системата Temeo.